ли в нет, не пиша да си играем бросър. Сега, кой взема? Аз взема Морти. Епик! Чакай, че само той прави те и аз правя те да не мога. Защото ми вижте на мен това. Аре бе! Аре бе, Стелко бе! Обувката ми е изкарана бе, щупен, скъсана. Аз съм бездомник. Скоро рак надрази се преди в частната занимаване. Бодри малце! Не, да го прибия. Те в частните занимавания се занимавам с приятел. Ето си искам да го набия. Ако не си Как ме уби бе? На мен що никой не ми помага, бе? Ей, Стелко! Аз Пайпера не мога да убия. Ами няма шанс да убиш Пайпера. Бе, нямам шанс, бе. Нямам шанс, не убихме. Убих Леон. Аре, Едгар срещу Морти. Так му го бях направил да... Е, да. Ама игра 2024-та имам толкова скупи. И брола. Ето аз как съм ги стигнал тези скупи толкова? Не знам, с малко киф и малко спанах. Колко процента имаш? 5. И не няма да се... Ще игра с Барни! Ще игра с Барни! Барни, най-силният герой. Аз ще игра с Стик. Ар да изберем тримата най-слаби бролери. Не! Да. Стело, аз колко купиш да ми вземе? Стело, колко имаш процента? 5! Аз пък имам 38. Аз имам... И не, няма да ти дам телефона ми, за да се изтегля. Аз имам 48. Аз ще играя с Аш. А няма какво да ти дам телефона. Тогава ще те ливна. Пата, защо бе Барли верно бе? Защото имам квест и искам да взема на Hypercharge. Снимаш ли? Спайк. Снимаш ли? Да. Здравейте, хора. Чао. Ти най-жалкото създание. Бате, къде ми е Спайка, бе, братчето? Слушам във видео. Изобщо знаеш ли ми канала? А? Изобщо знаеш ли ми канала? Да, следя го редовно. Да, бе. Той ти беше първото видео, което изгледа тя заради мен. Само го видя. О, брат, къде ми е този Спайк, бе? Просто ми цъкни тука. Да биш. Ако не смениш броя, право за теб. Чакай. Да погна. Ще направим и това. Да, направо ще кикнем. Не, двамата ще си играем с Телко. Нали? Ама ние тебе ще кикнем. What a fascinating biome. Аз ли? Да, кой друг? Ти е най-слабия броя на света. Не, аз не го съм уверен. О, Варе, ще го кикна накрая. Ай, брат, имам квестове, бе. Ми вземи Бери тогава, като си толкова. Time to turn that around. Бате, ти не играеш ли, бе? Не. Не играй. Просто ги има. Имаш го за това, защото е по-добър от Драко. Да. Да, вярно. По-слаб е.
Да, по-добре. Виж, че Драко копира Амбър. С улта си. Те буквално Суперсел почнаха много да копират карите си долари, като нови пътъци. Бате! Бате, ма туя Байрам ти ме отправя, бе, брат. Умрял. Абе, хилни са! Скоро не си хилваш с сладоледа си, бе. Ако може ли? Да! Бога ти за газа. Рамки. Бати за малко да бела на малко. Почти убих Бел. Убих Бел. Искам да убия. Аз съм Този състав, бе. Виж, даже палец надолу ти покава. Мали же да палец. Тарарарара. Ко? Ко ще ги взема? Знаеш какво мисля? Няма да играм повече тук и да губя. Leave me. Защото и... Еднорог ли си? Добре! Натисни реди! Искаш Бери да играя, а не с някакъв по-силен малко. Кой взе? Бъс. Бъс взе. Виж скина ми. Сигурно е бъс, зила. Ти Батъл Пас не си купил, бе. Добре, не знам кога ще свършим видео. Ще го правим лайв стрим. Път го убиха, баба, аз бях се справям на две сърца. Коя е? Аз нямам. Армин ли? Не, дай играем, ама не е приятелка. Приятели сме. Убих Грей за първи път. Аз не съм убил никой. В момента само единствено... What the? Чекай се, кръв. Да. Ти си ден! Видеоженени. Се опитам да ги... Те са на премазани. Защото ви играете с брои, които са 10 000 купи. Не! И всички загубихме. Брат, бак силния спайк има Тео, Абе, ще взема Едгар накрая. Едгар, едвам се спрях. Аре, бе, няма да играеш. Ма няма, пак се спрях едвам. Бате! Пак едвам се спрях. Аре, аз ще си гледам как ме показвате мълчето направо. Ще препсувам някой вече. А? Сети са, бе! Сети са, бе! Почти 10 минути са минали и ще спираме видеото. По-бързо. Телко, приеми. Бате! По-бързо, брат! Аз сети са. Купите ми отрови. Ай, брат! Как ще трябва на мен са ми взимали по 8 купи, бе! Даже по 10 са ми взимали, бе! На мен по 10. Да, бе, много ти повервах.
Абе, на Андър са му взимали по 12, бе. Това път искаше да си откъсне главата, бе. Майка ми се взема Какво маршмело, бе? Аз ще взема Грей, много ми е любим. Аз ще взема... Даже ми имам баш и аз ще такива скин. Стул. Са другите, бе. Какво сме знае? Никой не знае. Всички са малко без мозък, бе. Чакай да вземем някой умен герой. Имам двама скина. Ей, то си окупих. Ей, то ми се падна. Аз кой да избера? Предположи ми някакъв. О, варени! Избрах да в последния момент. Кой? Амбър избрах. И аз го имам, бе. И аз я имам. Абе, не знам какво говоря. Ама той не е. Накрая ще си метна телефона. Ама тя не е жена, тя е мъртвец. Защо казах тя? А защо Тя той е това мъртвец. двойно? Тя той. Това прилича на тебе, бе. Не, да, моето име е Хюстън. Абе, спирате май се познаваме. Скоро сега ще прилича. Да, бе, няма да имам. Отде пък разбрах. Трябва да завинем. Защото да Отде пък разбрах, че няма да имам. Като си ползвам мобилните данни, които ги нямам. О, добре, добре, добре. И на последно. Това е мъчто, бе. Искам да дропна един. Няма да играем. Аре, не! Аз искам на тук направо ми се изчака чакалото. Ай, Чакай. добре, да ходим. Вземи бровъра с най-малко купи, който имаш. Бате, добре. Няма да спираме вече. 12 минути играем, но явно не. Ти колко процента имаш, бе, Стиляне? Не още. Айде хора, чао, спираме видеото.